Здравейте, скъпи почитатели на спорта. Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Time Out по телевизия Черно море. Аз съм Иван Барбов. Христос Воскресе! На днешния светъл християнски празник Велик ден в предаването ще отдадем значително внимание на цар футбол от родната ни А-група. Също така ще се фокусираме и върху слабото представяне напоследък на Спартак 1918 в Б-група. Ще видим как се представя отбора на Черно море при юношите. Младша възрастта моряците постигнаха победа срещу Чадар Етрополе. Ще обърнем също така внимание и на поредното крушение на моряците в Националната баскетболна лига при мъжете. Мъжкото ни хандбално първенство и, разбира се, световното първенство по бокс за младежи в София, където има и варненско участие. Сега започваме с отзивите от мача между Черно море и Литекс във Варна от 8-ят кръг от плейофите в първата седмица на А-група, който завърши без победител 1-1, а гостите от Ловеч имаха и сериозни претенции към съдийството. Среща от 34-я кръг на професионалната ни футболна група. Отборите на Черно море и Литекс завършиха наравно 1-1. След скучно първо полувреме на тежкия терен на стадион Тича, двата отбора си размениха по едно попадение през втората част. 55-та минута Джордан изведе гостите напред, а 3 минути по-късно Бакари възстанови равенството. Така оранжевите остава втори на 5 точки след лидера Лудогорец, а варенци запазват честата позиция. Ето и мнението на двамата старши треньори Георги Иванов на моряците и Милдрак Ешиш на Ловчани. Тежък матч срещу тежък, срещу силен отбор и срещу тежък терен. Затрудни и двата отбора терена. Както можем да загубим, така можем и да спечелим. Само първото по време имам забележки към нашия отбор. През второто коригирахме малко нещата и така можем да се поздравим с успех, ако бяхме завършили контратаките по начин, по който трябваше да ги завършим, но казвам силен отбор и нашия отбор изразходи много енергия. Нямаме дълбочина в състава, за да освежим някои хора и те на контузии и наказания, които се получиха, така не допълнително не затрудниха. Господин Иванов, правилно ли бе отменена гола във ваша полза и повлия ли това на крайния резултат? Вижте, съдята е решил сега. За мен няма нарушение. Какво мога да направя? Няма да променя нещата. Но пак казвам, при този тежък терен и при двата отбора не иска да спечелят. Има доста единоборство, съдята се справя. Моят въпрос е следния. Значи получиха се някои интересни голови контратаки за Черно море, но пък доста постоянен беше този Черно море от към удари, защото се оказа, че с един удар вземате хикса. На какво го давате това? И на голямата ефективност, която има наш отбор. Имайте напред, че ние не създаваме толкова положение, но реализираме голови, така че ефективността на нашия напад е доста добра. Пак казвам, имахме проблеми. Дани Георгиев игра десен бек. Така не беше, понеже не е непривична позиция за него, не бяхме толкова активни. Опитахме се само през единия фланг да атакуваме, не бяхме през двата, но нормално по-слаб от другите матчове за нашия отбор, но смятам, че до края вече преноса, който поставяме, пак казваме морок нашите играчи, защото ние използваме 13 играча. Пак си оказахте така доста строг треньор, защото не реабилитирахте Живко Атанасов при условие, че трябваше сега, както се случи в днешния матч, да преквалифицирате опорен полузащитник в десен бек, говорим за Дани Георгиев. В този смисъл, може ли да реабилитирате Живко Атанасов за следващия двобой и какво е положението с Валери Домовчийски? Почна отзад напред. Валери трябва под вторник да почне тренира с отбора, ако всичко е наред, след направените изследвания, които ще му направим. За Окоро не изпълняваше това, което имах аз като задача в него, което се изисква вчера на тактическата тренировка. За Живко Атанасов, ако трябва да бъда конкретен, ако трябва ще играем без един човек, но няма да отмяна наказанието на Живко. До края на сезона? Казвам, ще прецена кога трябва да се върне. Следващия матч нямате. Кой да кажа, видеш ли сами Литекс през 90 минута играе футбол, качествен футбол по труден терен и труден суперник. Мислим да заслужавали сме да спечелимо мача днеска. Карали смо едно положение, могли смо и имали смо още положение и требали смо да карамо още кој гол и мислим да е днеска Литекс испускава 3 точки. Къде беше проблема, може би при завършващия пас преди удара, тъй като реално погледнато някъде там се късеше ничката за попадение на Литекс? Имаше доста положения. Малко е труден терен,
da kažemo da je to poprečilo na futboliste da ne karat čista položenja. Mogli smo dobro kazati, imali smo i u nekim pozicijama smo nedostajao taj posljednji pas, točan pas. U nekim pozicijama imali smo čiste položenje da nismo ucijelili vrata. Tako da sažaljavam za tri točke, no Litex igraje dobar futbol i će podržava da igraje tako i da nema da ima problemi da si ostvari cilj koji je i predi prvenstva. Господин Ješić, доколко това равенство намалява шансовете за титлата? Аз не искам да говорим за титлата, искам да говорим само матч за матч. Днеска смо играли и мислим да бехмо подобен отбор, да смо 90 минута контролирали играта и заслужавахме три точки. Има нешто koje ne iskam da komentiram. Kazao sam sred mača i pred mača ne iskam da komentiram referi, no svički viđate koje bi se poučilo i da li su pravi ili ne su pravi. Ще да питам за съдиството. Къде сбърка съдията според вас? Като ситуации повлия ли на резултата само това, ако можете да кажете? Аз мисля да, но нема да коментирам нищо. Сега ще се насочим и към поредния скандал в родната А-група. Какво е А-група, ако няма скандали? Вандалските изпълнения на феновете вчера доведоха до прекратяването на пловдивското дерби между Локомотив и Ботев. Нека видим какви бяха и отзивите след случилото се в града по тепетата. Ето вижте и бомба, която не е взривена даже. Това ако ви падне на главата, погледнете. Къде са вкарани толкова много бомбички и пиротехника? Попитайте полицията. Клубовете си плащат за охраняването на стадиона и за пропускането на зрителите. Вие виждате колко много хора хвърляха бомби. Те са, да не кажа 100, но са някъде към 50-60. Даже и в чужбина, и в България никога не е имало такова нещо. Така тартори на Локомотив, които са в агитките, и бях категоричен, че няма да се доиграе матча. Това предадах и на съдията, и на делегата. И това беше общо взето. Не, той е начинът, според мен, да се протестира срещу президента или срещу който и да било. Имаше и други начини, защото ще бъде наказан целият Локомотив като клуб, недаден човек. Това, което си говорихме, че беше, че наистина е опасно за здравето на нас самите футболисти, защото наистина летяха павета, бомби гърмяха. Неприятно беше. Това е решение на феновете. Аз не мога да коментирам тяхната позиция. Една и хората си имат позиция и си изразяват. Аз съм никой да казвам дали ще играем или няма да играем. Много ми е странно, да, полицията нали, правят проверки, поне доколкото знам. Те са били над 100, до 40 минута те все едно бяхме на война, не спираха. Как са успели да ги вкарат, не мога да знам аз. Нямаше желание у феновите да спрат. Ако имаше желание, те щяха да спрат и матчът ще да продължи. Явно, че бяха си го решили предварително. Поглед вече и към Б група, където отборът на Спартак 1918 продължава да отпуска гъста. Преди няколко дни соколите допуснаха втора поредна загуба и то каква само. С 0-4 като гости на Банско в мач от 21-я кръг. Отбора отново бе въвлечен в битката за оцеляване. Както е известно, основната цел пред соколите е именно спасението в Б група. Нека си припомним каква бе реакцията на треньорът Атанас Атанасов след поражението в Банско и какви резултати още се получиха от този 21-и кръг в Б група. Слаба и безобразна. Така старши треньорът на Спартак 1918 Атанас Атанасов обредили играта на своите подопечни при тежкия шамар, който отнесе тима при гостуването си на Банско с 0-4. Подведени високомерието, тъй като мислехме, че нещата ще се получат лесно за нас. Тези, които играха, не показаха и 10% от своите възможности. Всичко ни достигна в този матч, категоричен бе Атанасов. Главоболията му обаче не се изчерпват само с втората поредна загуба на тима. За следващия матч срещу Раковски от 22-я кръг той няма да може да разчита на Иван Минчев и Джихад Кемил, които ще са наказани за натрупани картони. Поражението свали соколите на 8-мо място в класирането с актив от 26 точки, вече само на две от опасната зона. Останалите резултати от този 21-и кръг в Б група: Витоша, Бистрица, Академик Свищов 5-0, Марек Калиакра 4-1, Дунав Пирин Разлог 1-2, Хасково Добруджа 1-0, Раковски Ботев Гълъбово 1-0 и Ботев Враца Монтана 0-0.
В матч от 24-тият кръг на елитната ни футболна група до 17 години отборът на Черноморе победи очаквано Чавдар Етрополе с 2 на 0. В момента моряците заемат пето място в класирането. Повече подробности сега ще научим от репортажа на колегата Краси Николов и ще видим какво заяви пред него треньорът на варненци Тодор Каменов. Последният матч от 24-тия кръг на елитната ни футболна група до 17 години и още младша възраст на Черноморе очаквано надиграха връстниците си от Чавдар Етрополе с 2 на 0. След постната продукция през първото полувреме, през втората част всичко се дойде на мястото. Още в 42-та минута Даниел Димитров открие резултата с атрактивен шут след двойно подаване с Емил Илиев. В 68-та минута пък Илиев узакони превъзходството на варненци с бомбен изстрел от 25 метра под градата. До края домакините пропуснаха още няколко чисти положения, а удар на Димитров бе спасен на самата гол-линия от стража на гостите. Ето и какво заяви единствено пред нашата камера наставникът на моряците Тодор Каменов. Победата сме доволни, така от играта, особено през първото време, така съм изключително недоволен. Както говорихме доста през седмицата, че не трябва да има отпускане, тъй като така, отбора на Етрополе, без да ги обиждам, не е на нашето ниво. И така доста брак, доста така индивидуално се опитвахме да играем и естествено не се получаваше, тъй като те бяха така добре групирани в тяхната половина. С направените смени през второто поле така се получиха добри атаки. Не, че е по-добро второ поле. Не, че го изиграхме по най-добрия начин. Хубаво, че вкарахме така два красиви гола. Имахме още 2-3 чисти ситуации. Хубавото е, че победихме, но като цяло от играта не съм доволен. Предстои още едно домакинство. Въпреки, че класирането не е важно, така почвате да се изкачвате. Ами да, за нас е така... Добре, играем с Ивлило, които също така са от отборите в групата, които са така на по-слабо ниво. Се надявам да не сме така отпуснати, да изиграем един добър матч. И като цяло за класиране нямаме. Идеята е да всеки матч да се раздаваме на 100%, да търсим победата. Така остават след това 4 матча с така, отборите, които са от нашето ниво, по-сериозните. Ако успеем да излезем победители, може да влезем в тройката. Липсват ли националите? Йосков пак бележи с нощи. Еми, нормално е. Това са добри футболисти. Така и Николай Минков, след като се върна от пробите, има така леки проблеми. Затова днеска го оставихме да почива на полувремето влезе. Нормално е, когато трима-четирима излязат от основния състав, да има така и от това да е влияе, но това пък е шанс за момчета, които играят по-малко. Да се докажат, че може, прямо че аз съм сбъркал, но за съжаление в този мач не се получи. Okay, на какво ще акцентирате последните кръга, как ти сериозни съперници предстоят? Ми, както казах и преди това, че във всеки мач вземаме за победа. Ако успеем да излезем в тези мачове, които така, с равностойни отбори, в такива мачове всеки един може да победи. Ако сме концентрирани, ако успеем да победим, ще бъдем напред в класирането. Ако не, ще бъдем по-назад. Но... ще трупат опит. Да. В такива мачове могат само да израстват с сериозни отбори, да се раздават и хубавото е самочувствие идва с победи. Търсим го във всеки един матч, а не винаги се получава. И за финална пожелание зрителите на Черноморе за великденските празници? И най-вече са живи и здрави, усмихнати и само хубава работа. Следващата събота от 15 часа черноморци, които са пети във времето класиране, отново са домакини този път на състава на Види Мараковски. Сега ще отклоним малко вниманието си от цар футбол и ще се насочим към баскетбола. Черни облаци са надвиснали над отборът на Черноморе Порт Варна. Моряците отново куршираха вчера, като този път се удариха в айсберга Ямбол и допуснаха трета поредна загуба в Националната баскетболна лига при мъжете. Варненци преклониха глава с 85 на 91. След тази загуба стана ясно, че именно Ямболи ще са съперник на Денислав Коцев и компания в плейофите. Преди да си припомним какво се случи в зала Конгрес на снощи, ще ви съобщя една добра новина. Юношите на Черноморе Порт Варна спечелиха зоналния турнир при 19-годишните, който се проведе в варненската зала Христо Борисов, сега към зала Конгресна.
Поредно крушение за моряшки екипаж в Националната баскетболна лига. Черната котка Ямбо отново мина път на Черно море Порт Варна и за трети път този сезон триумфира над варненци. Тима на Денислав Коцев отстъпи с 85-91 в зала Конгреса на Двореца на културата и спорта в здрав и успорван матч, в който обаче домакините отново се сринаха в края и допуснаха трето поредно поражение. Варненци дори пропиляха аванс от 10 точки през втората част. Васил Кьосев бе най-резултатен за Ямбол с 17 точки, докато за Черно море Порт Варна с 20 се отличи Джордже Тресач. Така в навечерието на плейофите вече всичко е ясно. Моряците пускат котва на четвъртото място в класирането и ще срещнат именно Ямболи на четвъртфиналите, които са твърдо пети. Варненци ще имат и домакинско предимство. Левски успя да спечели голямото дерби на кръга, като почини лидера и шампион Лукойл Академик с 97-93 в Правец и продължава битката за второто място с тима на Балкан. В момента сините Ботевградчани имат в актива си по 40 точки, а вчера Балкан победи като гост Черноморец с 94-70. Рилски спортист пък прегази гостуващия Спартак Плевен с 104-67 в Самоков и се бетонира на 6-то място. Хандбал. След отборът на Локомотив Варна и другият им от морската столица Спартак си подпечата билета за плейофите в мъжкото ни хандбално първенство. През седмицата соколите клъвнаха гостуващия Левски и така са бетон в топ 4. Подробностите в следващото видео. В отложен матч от 10-я кръг на мъжкото ни хандбално първенство варненският Спартак очаквано победи като гост един от аутсайдерите в елита Левски с 39-30 и така си подпечата участието в топ 4. Макар и в лежерно темпо, възпитаниците на треньора Пенко Златев се отеглиха на почивката с 6 гола аванс, 19-13, а през второто полувреме само го затвърдиха. Президентът на тима Росен Добрев заяви, че не прави драми от четвърто място и не се притеснява от сблъсъците с приятната изненада в шампионата до момента, тима на фрегата Бургас, който ще има и домакинско предимство в плейофа. Под въпрос за тези срещи обаче ще бъде топ реализаторът на отбора Бранимир Балчев, който има болки в глезена. Другия финалист ще определят отборите на шампиона Добруджа Добрич и втория варненски тим Локомотив, като едва след последния кръг на редовния сезон ще стане ясно кой от тях ще бъде втори и кой на трето място. Дойде време да отдадем заслужено внимание и на бойните спортове, като се отправим към столичната зала Арена Армеец, където продължава доброто българско представяне на световното първенство по бокс за младежи. Както известно, шампионатът на планетата в столицата и квалификация за младежките олимпийски игри в Нанджинг през август, а славната варненска боксова школа също има свой представител в лицето на младата надежда Душко Благовестов. Душко постигна две победи до момента, а сега нека разберем какво направи днес в матча си от осмина финалите срещу тунизийския боксер. Възпитаника на варненската боксова школа и състезател на Черно море Душко Благовестов продължава своя победен ход на световното първенство по бокс за младежи в София. Душко се класира за четвърт финалите в категория до 56 кг след победа с 3-0 сирийски гласа срещу тунизиеца Меки Бен Саид, а в спора за място на полуфиналите го очаква китаецът Лун Ван. В категория до 52 кг Даниел Асенов Тайсън вече намери място сред четвърт финалистите и е само на победа от така жадуваната квота за Нанджинг. Нашето момче тотално доминираше над монголецът Гамболт и още първия рунд загадна, че победата ще заде го, пращайки съперника си в нокдаун. Следващите две части Асенов отново имаше видимо възхолство и логично реферите му присъдиха успеха с пълно единодушие. На четвърт финалите Тайсън от Ямбол ще срещне Юсиф Адзал от Азербайджан. При 75 кг Николай Чавдаров победи също с 3-0 тунизиецът Мабруки и отива на четвърт финал, където го очаква украинецът Рамил Гаджиев. До вечера предстои своите осмина финални битки да изиграят и Илиан Марков до 60, Роберт Чамасанян до 69 и Благой Найденов категория до 81 кг. През седмицата бяха отличени призьорите в анкетата за спортист номер 1 на Варна за месец март. Наградата отиде в ръцете на състезателката по тенис на маса от варненският спортен клуб Комфорт Анелия Карова. Допитването в онлайн анкетата спортист на Варна спечели вече трикратния световен шампион по муай тай състезател на варненския спортен клуб Тим Милен Маринов. Отбор на месеца е Черно море Порт Варна, а приза за спортист номер 1 на варненското спортно училище Георги Бенковски грабна гимнастичката Катерина Маринова. Тенис на маса, баскетбол, художествена гимнастика и муай тай обраха призовете в класацията за спортист номер 1 на Варна за месец март. Победител в традиционната анкета на спортните журналисти от морската столица е състезателката на спортен клуб по тенис на маса Комфорт Анелия Карова,
която донесе първа индивидуална титла за Варна от 1982 година насам. Тъй като Анелия е на лагер с националния отбор, от нейно име наградата взе личният и треньор Георги Даскалов. Се извинявам, от нейно име, тя е в момента на лагер в Бурса с националния отбор. Мъже и жени, предстои ни световно първенство в Токио. И искам да благодаря на най-вече, което се случва на нашия спонсор. Очаквано за отбор на месеца, журналистите избраха баскетболния Черноморе Порт Варна, който игра финал за Купата на България в София, в който бе съвсем близо да подчини нейния носител Левски. Моряците обаче загубиха драматично с 97-100. Капитана на моряшкия екипаж Асен Великов получи наградата от експерта от отдел спорт към община Варна Георги Арнаудов, след което коментира и представянето на отбора. Беше така един успешен месец за нас. Сега след купата има лек спад в играта и се надявам май месец отново да показваме същата игра, с която сме извоювали тази награда и живот и здраве, края на май месец пак да имаме повод да получим подобна награда. Победител в онлайн анкетата спортист на Варна е Милен Маринов, който спечели за трети път световната титла по Муай Тай в категория до 51 кг, при това в меката на този спорт Тайланд, където се проведе шампионата на планетата. Освен Милен, на церемонията днес присъства и неговия треньор в спортен клуб Тим, легендата Красимир Димов. Трета поредна за Милен и допълнително още една световна титла добави към колекцията си. За полупрофесионалисти фактически 4 пъти световен шампион. Тук нататък очакваме вече изявите му на професионалния ринг и да предава опита си на по-младите от него. Приза за спортист номер 1 на Варненското спортно училище Георги Бенковски спечели младата надежда на спортен клуб по художествена гимнастика Чар ДКС Екатерина Маринова, която е държавна шампионка в категория елит от първенството в Бургас. В момента Варненската грация прави фурор на турнира от Световната купа в Песаро, Италия, където предстои да играе 3 финала на отделните уреди. От нейно име наградата взе почетният президент на клуба Мария Чиприянова. Мисля, че заслужено Катя печели тази награда, защото на Жулета Шиманова тя стана шампион на България, а сега в Песаро от 53 състезателки тя влиза на 3 уреда в шампионат.